Моите брата, а как са поставени в класирането? Ами, матчът се определят според сидовете от първи до осми. Но иначе в момента резултата е 1-0 за Фейт. Срещу Депресо, ние започваме с втория мап между тях, който е Dust 2 и веднага ще видим агресивен пуш тук страна на Депресо към Бебом сайта на Рейлкър. Там дупликейт с две бързи убийства, дупликейт с трипъл и всичко просто се приключва в този първи пистол рунд на Dust 2 за отборът на Депресо. Драмата продължава. Пише 0-0 ли пак бе там, бе? Как така? Ами, мисля, че време продъкшен да фиксне проблема с нулите и да добави единицата от цената на Фейт. Всичко останало е точно, момчета. Този проблем ще бъде скоро отстранен. Да молим всички да бъдем щастливи. А през това време тук тежки битки се провеждат между двата отбора. Дъбъл Меджик пада жертва там, а през това на Рейлкър и Клубер намерят по едно убийство. Ето че Рейлкър тук ще намери още едно убийство, Клубер и той, даже Клубер ще намери още две. И тук отново приключва много бързо рунда. Венула за отбора на Фейт до момента, обаче ето че да престане накрая сега в третия рунд. Може да се позволят да направят първия си гън раунд в тази ситуация. При калашка две еджита на момента. И много малко и оскъдно ютилити от тяхна страна. И трябва тук поломк от тях, обаче тук дупликет веднага ще успее да се справи с хек. Оу, битиев тук става доста така на малко кръв след тези гранати, само на 23. А хека вече не е Young God, той е... Не, все още си един год, бе. Как така, бе? Яка е един год още. Моля. Ние продължаваме с този драматичен трети рунд тук. Сега ще ми рейкър с едно инсендиер тук за бетон, яли? Да, наистина съгласен. Преди наистина беше различно преди да умре. Обаче тук сега вече пошло депресо е факта, Рейлвей като ще намери две бързо убийства с 5MB, Клубър ще намери с чипса, експеншен растения рефагни Клубър, матч ще довърши BTF и тук всичко приключва за отборът на депресо отново, доста бързо, 3-0 резултат вече. BTF с друг клан так, значи да се уточни момчета, това което виждате пред никнейма е някакъв так от Steam от някаква група. Оу, тук обаче Ласко много бърз с един хедшот така към дупликейт, също така и BTF намира главата на Марс този дигъл. Те оръжа бил взети от този така добре поженат успех и тук продължава Ласко да убива, също така и BTF с още един хедшот с дигъл, а BTF обаче в момента две убийца за него, Шип се обръща обратно към лунг, намира последното убийство на Double Magic и 3-1 става резултата. Изгранати дълбоки тук вътре към бетоните ще направят малко денеж на игращите от Депресо. Аз сега тук играе бърз помидъл, обаче Double Magic там го чакаше на шорт с това АП. Сега тук ще видим флаш и опит за взедена през тунелите към Б-бомба. Клубер обаче до момента върсаме на обичипс, там обаче го рефрагва. Рейлкър успява да се справи с BTF. Рейлкър тук сега последният жив играч вътре в Б-бомб сайт за отборът на Фейт. Той продължава да се пие, намира и шипса. Става само самичък кек с това АП. Успява той в тази ситуация да намери поне едно убийство. Така че вече не е нов 4, а е нов 3. Обаче трябва да внимава, защото Марго върти от тунели и тук просто Double Magic показва горе през позореца и приключва всичко. Фейца вече с четвърти рунд в тяхна полза, резултата е 4-1, а гапа е 3 рунда, който имат в тази ситуация депресо да затварят. Какво да говоря, бе, брат ме? Да стигаш. Хейта на бей комьюнито, как им се говори? Кои други са тази група? Пентаграма и Етернити, като първия матч между тези два отбора приключи 16-6 в полза на Пентаграма.
Това съответно има един лик с бракета, който мога да наблюдаваш двата бракета. Вчера играхме бракета от група А, днес продължаваме с бракета от група Б. И съответно първия матч, който в момента фащаме, е Fate Depresso. В същото време се играе матча и Пентаграма срещу Eternity. В момента наблюдаваме втората карта Dust 2 между тези два отбора, като първата включи 16-14 в полза на Fate. Доста голяма драма беше на Inferno. Сега за момента резултата 4-1 на Dust 2, а Depresso тук с още един байрунд. Даже Форс бих казал, тази ситуация, Шипс има своето АВП. Въпросът е как ще го използва той в този рунд. О, тук дъбъл меджик успя да спотне хека точно на този малък габ да го хек скача и веднага успя да го хване там в смолка. Така че вече по-малко от минута, Депресо са само 4 човека, смолк за CT и веднага тук виждаме инсендиари от Мар, за да им попречи да излядат по мидъл. Тук сега ще видим просто на Рейлтър за тази ЕМК, как ще изпрени тримата играчи на Депресо, които да искат през смока. Мар през това време ще намеря експеринци, това ще бъде още един пореден рунд за отборът на Fate. 5-1 става резултата. Не са нанесени резултатите от бракета, ами няма да бъдат нанесени, защото принцип ние нанасяме тук ръчно резултатите на стрима. Така че... О, тук обаче видим сега бърза игра от Депресо по шорта, има един смок тук веднага да изгаси това инсендер и да почва те да излизат там. Мар обаче намира едно место дупликет, също намери един кил с това ОГ, Марс с втори кил тук. Там Мар попълва се отново да репикне, обаче Хек ще спре и двамата играчи на Фейт в тази ситуация, падат Мар и дупликет. Обаче там Double Magic не накрая с това ВП ще приключи всичко за Хек. Дадо тук Double Magic тук само лекшот на Шипса, репиква с USP-то, успява да довърши Шипс и това ще бъде шестия рунд за отборът на Фейт. Е, Headshot BG се класираха, те играха финал с зеровете и ги биха отново. Те даже срещаха два пъти, а пък B-Pro Academy успяха да останат така, само в стотинха до втория матч в Лоро Бракета или там. А не, също не успяха да стигнат и до втория матч в Лоро Бракета. Дупки е тук, сега ще спре Хек веднага с този пушпонка, сменя позиция той веднага, Марс сега горе от сайта, ще намеря на убийство с това ОГ, фрея на граната, бива флашнат. Дупликет сега отново показва без успех, Рейлтър ще намира убийство с това ЕП, Марш ще намира още два бързи кила тук и още един изключително бърз рунд в полза на Fate, 7-1 става резултата. Да, така е, Fate наистина са един много добър отбор. Като сит сайт и те сайт добре играят момчетата, но все още нямат тази възможност, нали, като отбора на Wendigo да играят на малко по-големи сцени, да се представят добре. Има какво се желая от тях, но доколко знам, момчета паркват сериозно, така че прогрес трябва да има. А тук просто Хек продължава да играе в инсендиерто, най-накрая успява да излезе от него, довърши се пак Double Magic с блока. И успява да му вземе снайпер, обаче тази граната тук дали ще го хване, не. Размина се про за няколко секунди тази граната да елиминира Хек в тази ситуация, обаче той се пак успява да запази АВП-то. И тук сега показа на минало битие, в което ще бъде доста ефективен с този калашник. Калубера просто дори след като пикна нямаш никакви шансове. Въпреки това Клубър успя така доста да настреля битие, в който става само на 15 кръв. Сега отново Депресо тук ще играят през тунелите за беше, се опитат да влязат. Веднага инсенирато бил първо тук от тренера, обаче експеринт показва доста бърз, успява веднага да се справи с него. Така че тук за първи път качили успяха, поне доколкото аз гледам на момента матча, Депресо да влязат на B-бомб сайт без да дават почти нито една жертва, което е доста добре. И тук в тази ситуация Марио става последния жив играч за отборът на Fate и той просто трябва в тази ситуация да запази това ОГ и да се постарява да го запази, обаче чува експерт тук по шорта, почва да стреля, ще успея да се справи с него. И вече играчите от Депресо знаят къде се намира Марио, обаче от битие решава да скочи в лоуър тънела, Марио го спотва веднага и го елиминира с това ОГ. Обаче
тук сега Марус успява да види къде се намира и хек на колата. Също така Ласко се опитва на сте мач, намери трето убийство и Шипса накрая ще го изненада от Чорт и ще го елиминира. Най-накрая това ще бъде втория рунд за отбора на Депресо. Скочи бърз по лонга, Double Magic го изпуска с снайпера, репиква Double Magic, там Шипс го накаже още една флашка и сега Шипс ще намери още на убийство на дупки, през това време Експрейн тича бърз по шорта, право на Експрейн с приятелето, този път да се справи тук с Мар и Ласко директно пада долу в Сити Спон, където той ще елиминира Рейвекър, който преди това успява да се справи с Шипса по лонг. Тук отново много бързи играчите на Депресо с едни много хубави 4 бързи убийства, тук остават отново само един играч на Феджив, това е точно Калубър, който е в Диспон. Паш там Хек го изтърва с този снайпер и Калубър веднага го наказва за това нещо. Кога ще направите страница за, за инфо на отборите? Ами, виж човек сега, значи принципно това не е проблем да, да направим някаква страница с инфо, обаче преди, че всички, на които му кажеш това нещо, го взимат изключително на сериозно и на шега и говорят пълни прости. Разбираш ли? Просто менталитета не е така нагласен, не го приема това нещо толкова на сериозно, за да се направи нещо такова на сайта на едно. Тоест, че говорят само пълни прости, брат, разбираш ли? И няма да се служава това нещо да бъде ядно като контент на сайта. Иначе да, признавам, че не е лоша идея, обаче за този момент не мисля, че това е най-добрата идея. Защото всички знаем на какво отношение и как мислят повечето български Counter-Strike отбори. И че те са най-добрите и че всички останали са ери какви си и ще има какви ли не изказвания в тия интервюта, де трябва после да търсим начин да ги формулираме тия техните изречения, за да не звучат толкова... Не искам да задълбавам в тази тема. Еми да, той има. Така, обаче това не може да възпре коментара на един човек. Защото при положение ми впрече, дори те отбори, когато играят, те като паднат, коментарите винаги са от сорта на мен им лагваше. Сървъра не беше хубав. Ери, какво си, турнира не ми харесва, формата не ми харесва. Винаги има някакви такива извинения и винаги някакви хора търсят по начин, по който се извинят за това, че просто не са играли на 100%, че не са раздали на максимално ниво, за да покажат де-факто на какво ниво се уменят. Тук BTF ще бъде заколен много лошо, остава той само на 39 кръв. Да, е такива неща от сорта много рано ми беше. Аз съм виждал случаи, където просто български отбори играят по един халф, след което матчът се разпада, защото на тях ним се играе втория халф от матча. Така че тия неща не е хубав момент да ги коментираме на този стрим, не е и това място, за да ги говорим тия неща. То направо се трябва един друг цял сегмент да се отдели за... Защо стават така нещата, особено в нашото BA community, особено към... Особено като цяло към компетитив сцената. И то не е само в Counter-Strike, тия неща се отнасят за всички останали игри. Обаче тук сега BTF си много хубав пик от тунелите към Бебом Сайд са бара Рейнвекър отзаде на бака в рамка и сега тук просто показват Калубер все пак ще успее да мери BTF, обаче Шипса веднага там ще го трейне си много хубав лантап с този калашник. И тук две ситуация, Шипса тук успява да хване дупликейт, който пикваше от Lower Tunnel, още един хубав кил за Шипса тук. И в тази ситуация Мару става последния жив играч за отборът на Фейт, който трябва да кучва, обаче виждаме как просто Шипса спринтира през Тиспон с това C. Експрейн тук търси с АФП, тук може би се намира Мар. Тук обаче малко Експрейн си фел на молито за шорта, но всичко е точно. Сега се пак ще бъде заложено от Шипса и тук Мар явно да е решил да играе тук за клъча евентуално, ако успее да се добере от шорта от тия флашове.
Сапорото да пикне, прави го, Чипса вече знае къде се намира Мар в тази ситуация. Показва Мар, се опитва да скочи долу към Цете, обаче Чипса ще го спре във въздуха и това ще бъде най-накрая четвърти рун за отборът на Депресо. Започват да набират някакъв моментум. Момчетата от Депресо, три поредни рунда за момента. А тук за първи път сега от началото на зъзда ще видим отборът на Fate на Echo, даже бих казал на Deco Room, Fate Eagle за тях. Мар тук намира един много хубав планшот с Deagle през смолка на Хек, през това време Ревекър събара Хек и той с Deagle, така че не това начало, което отборът на Депресо очакваше в този 12-ти рунд. През това време тук вече виждаме двамата игращи на Депресо вече по лонга, даже за експеринт кросва вече по рампата за сайт. Бива тагна той там, обаче ще успее все пак да елимира Double Magic Duplicate, все още там на Short Mar, чака тук близко долу. Ще видим сега един буст на елевейтър тук. Мар се качва, успява да се справи с експерен. Бомбата е заложена, обаче ето че BTF ще успее да го намира. Остават само Чипса и BTF. Следните двама живи играчи тук за отборът на Депресо. Ремекър обаче там ще елиминира Чипса на кола. И в тази ситуация BTF остава сам самичък и новите. Нямаше какво да направи. Ремекър ще отнесе и неговата глава с това SG553. Тук обаче експеринт с това ВП ще намери едно убийство на Ревекър през смолка, браво на него. Обаче все пак може да успява да кросне BTF, тук излиза по лонга, фол флаш, все пак успява да намери едно убийство на дупликет. Марш ще го рефрагне на момента обаче. И все пак 4-та ситуация, след като двата отбора трейдат фрагове тук, Депресо излизат с по-добрия трейд, 2 за 1. Сега тук ще видим игра по мидъл от страна на Депресо. Смок ще бъде хвърлен тук за CT от страна на експеринт, също така и флашка и решават обаче да се върнат обратно и ще играят през тунели. А само Шипс ще натиска през мидъл. През това време обаче Мар успява да го дати през лонга и го спотва там между вратите. Успява той да го настреля Double Magic, вече знае къде се намира Шипс, обаче това няма спре Шипса да намери това убийство на Double Magic. Мар се пак ще го рефрагне през това време Ласко и останалите членове на неговия отбор влизат на Бебом сайта. Ласко успява да намери да убийство на Клубер, сега Мар бива тагнат. Да става 5 от експерейн, остава той на 17 кръв и тича веднага за да пази алгето. Хек обаче сега тук по мидъл ще го търси. Мар може би ще очаква, че някой ще натисне там смока на мидъл, веднага скачва на шорта. А, Хек тук проверява топ мидъл. Все още момчета от Депресо търсят Мар. Ето вече чуват края на рунда, започват да бягат. Ние продължаваме тук вече с 14-ти рунд, отбора на Fate No. На Байрунд виждаме тук 3 емки, един фамас и АОГ. АОГ-то Марко, който успява да запази сега тук, обаче ще пикне на мидъл там, Double Magic го очакваше. Лесен първи кил тук в този 14-ти рунд за Double Magic. Депресо вече са минус 1. Още в началото на този рунд и предстои да разберем какво могат да направят. Експеринт отново ще играе с АВП-то, Хек ще играе с SG-то. И ние продължаваме да очакваме поде пръв ще направят. Групират се до момента последните живи 4-ма играчи тук по лонга. Ще се пробват явно да натиснат всеки един момент. Вече по-малко от минута им остава. Колкото виждам, 5 игра 2 на шот, 2 на мид, 1 на Б. Така че тук ще бъдат стрелени момчетата на Депресо, докато кросват към сайта. Така е, експеринт бива тагнат. Тук виждаме, че Шипса ще вземе АВП-то в тази ситуация. Дупликейт по една граната, бива запален и шорта. Шипс сега тук играе от пит.
всеки момент на лонга ще му покаже Double Magic, ще се справя, с него. И вече ситуацията е 4 в 4, а Fate игра тук за ретейк. Обаче тук ще се намира още две бързо без той снайпер. Изтърва той третия изстрел и просто в тази ситуация дупликейт го наказва. Остава сам BTF жив. Думаю, обаче той ще успее да направи нещо, не Мар веднага успява да се справи с него, обаче мисля, че няма да имат време и ще бъде много близък дефюза, да! Все пак тук Фейс успяха да си направят ретейка и да вземат своя девети рунд. Това време ние наблюдаваме вече последния рунд за този халф. Тук много добре успява да преза да отворят този рунд до момент с две бързи убийства. Double Magic обаче върши сам експрейт. Продължава да пиква тук Double Magic, след като разменя своята АВП за АОГ. Намира също така две бързи убийства. Той тук помидал. И в тази ситуация вече остават само Hex и Ships 2 в 3. Вчера от групата се класираха само Hedge от BG, които отиват директно на лана на 20 юли, а от тук сега предстои да разберем кой ще се класира и съответно ще има матч за 3-то и 4-то място, който се прави в сряда, обаче ще бъде от 8 вечерта. Така че ще да разберем. Тук обаче Чип сега агресира там по лонга на колата, успява намери едно убийство, продължава да се бие тук, дали ще успее да се прави обаче Double Magic, да успява тук, Чип се намери още едно убийство, Чип се да ще успее да се събере и третия кил тук на Клубер, това ще бъде 9-6, приключва първия хал в полза на Fate. Ние вече продължаваме най-накрая тук с втория халф между двата отбора на Депресо и Fate. Fate сега да ни почнем покажат техния тесайт директно. Трябва от техни играчи са също към тунели, също така да бъдем речи, сега ще се присъедини към тях. Сега тук Fate са готови да навлязат тук към Мебон, да бити всеки крил отзаден на рампата, обаче дуплике, че успее да отнесе главата. Марто, кога ще фанишип, с който искаш да покажа между вратите на Бебом. Сега през това време Хек тук не иска отбората, но там очаква обаче Double Magic, който веднага ще се прави с него с един бърз и този глока. Рейвай през тук в гръб ще намери едно убийство на Ласко, ще успее да се справи с втория, да успява да намери експрейна и това ще бъде 10-тия рун за отборът на Fate. Агресивен по страна Депрес, помидал Калубер, тук спрева с този галил, намира три бързи убийства, Рейлкър е там да му помогне с един кил, а Double Magic тук пиква в овертърн и се справя с Чипса, така че това беше един доста бърз рун тук, което тонтия в полза на Fate, 11-6 става резултата. А най-накрая тук момчета от Депресо ще може да се позволят да купят първи гън раунд за тях, виждаме веднага 3 алгета, 2 емки, и не толкова много ютилити, колкото предполагам се искаше, също така нито един от тях няма голям армор с каска, само малки брони. Да, отново тук пещи играят за Бебом сайта, падат плашките на цикът през колко тази ситуация там, виждаме Витя пока горе на прозорец, експерим тогава между вратите, успява той да намери Калубер, обаче все пак Фейс успява да влязат на сайта, а Маршто успее да рефрагне точно експерим, така че Бебом сега ще бъде заложен дефолт от Double Magic. 4 в 4 ситуация, Шипс тук с това ОГ, следи още той на Гус, фаща Рейлвекър, който пак искаше да играе от фланка и да фане
играща на депресо в гръб, така че в тази ситуация 4-3 ретейк депресо, дали ще успея да направя този ретейк, е въпроса. Малко ли много са длъжни тук да играят момчета. Питя сега точно не цисне през малко на вратите. Химара играе отгоре от заден на бомбсайд Тейс, че намери той главата на Хекто заден в тунелите. Битя през това време намира две бързо убийства на дълго бенч. Химара дупликет от колата връща на убийство на Битя. Тето бива стикнато около тук, обаче дупликет ще се справи с ласко тапа. Той сега не може обаче да отцели шипса. А шипса все пак ще успеваме тази единица. Но няма да има време за да зафюзне цето. Бомбът все пак ще гръмне и Фейс ще вземат своя 12-ти рунд. Но ние продължаваме тук накрая с този заветен 19 рун. Дъбъл Меджик най-накрая от успява да вземе АВП, бива танк на той, обаче остана 17 кръв. Продължава тук Хека да пиква вирус, този каунт успява да вкара жен такто е на дупликейт. През това време Марв е за Power Tunnel, от Lower Tunnel той успява да намери глата на шипс горе на шорт. И така отново тук Пейт успява да си отворят 19 рун с един кил. Справят се с шипса, който до момента е един от кори играчите на отбора на Депресо, който върши най-много работа. Тук се пак Фейтс много ще заходят към Б, бомбата през тунели, ето го и пуша флаш, има инсендия там в първен, то било гасено, обаче ето го BTF тук спрева с този фамас, 3 уби за него, четвърто. Тук в тази ситуация остава Рейвикър, сам самичък е нов 4. Това ще успея все пак да вземе цето и ще успея да се измъкне обратно през тези спон. Тук вече сирото обратно играчите от депресо да вземат някое друго оръжие. Хек даже ще вземе сега АВП-то. През това време Рейлвейкър даже вече излиза в лонга. Въпрос е кога момчета от депресо усети, че Рейлвейкър тича да сложи цето. Ето го смолка сега тук. И до всичко хвърля молотова. Вече се усети какво се случва. Тича там експрейнто долу от цете. Обаче Рейлвейкър се усети и веднага успя да пикне и да го елиминира. Бомб сега е заложен на нов 3 ситуация. Особен е Рейвикър да извади този клъч. Ооо, Рейвикър тук показва от рамичката, ласко обаче там ще се справи с него с това SG. И това ще бъде най-накрая седмия рунд за отбора на Депресо. Даже тук вече ще видим и една пауза. Време си беше. Интересно е какво ли в момента ще преговорят момчета от Фейт с тази пауза. А през това време ще наблюдаваме дъбъл обсерапа тук на отбора на Депресо, а именно точно Хек и Шип ще играят с снайперите. На Фейт в тази ситуация виждам, че те имат някакви пари, че трябва от тях може да купят само на Double Magic, може би ще трябва да порсне пистолет с голяма броня. И чакаме до пауза да бе премахната за мога продължи мача, значи 5 рунда е гапа, депресо. Бърния път ги видяхме на Инферно, че успяха малко или много да се върнат срещу Фейт. Все пак доста спорен беше краят на първия мап между тези два отбора. Все пак Фейт успяха да го да се спечелят пред ката 16 на 14. Въпрос е обаче тук дали са способни момчета от депресо да се опитат да направят отново този комбек и този път дали ще успеят да се затворят картата. Евентуално ако успея да го направят, това ще ни пренесе директно на третия мап Десайдъра, именно точно Overpass.
Ето че явно момчета от Fate вече са готови, само чета на Ревекър тук да си баят, не се предполагам, после ще бъде премахнат да поговорят тъките детали, ето че играта е подновена. Да, Ревекър да накрая ще трябва да се купи. Ние продължаваме накрая. Агресия тук от Fate по-лонга, успяте да издадат набързо, валят плашовете, обаче тук дуплика изпрева, заедно с Смарт намират по-ново убийство на битие и фласко, Кобър също така се включи, той си един кил тук на шипса. И много бързо тук Fate успява да намерят 3 убийства в началото на този 20-ти рунд. И като че ли вече тук момчета от депресо някакво толкова много да направят, трябва да се продат запатите оръжие, обаче тук Double Magic на мидъл ще търси хека. Пада тук Double Magic да може да започва да замахва, Double Magic ще успее да заколи хек. И в тази ситуация остава сам Сънчак Експрен 1 в 5 на Беба обсайд да си пази калашника. Кай наистина не се почуха нещата на хека. Веднага тук виждам Fate крият разни неща. Какво се случва тук? Пореден рунд за отборът на Fate след паузата. 13-7 става резултата отново. Тук обаче бая път момчета от Депресо. Отново ще наблюдаваме хек с снайпера, ще играе с този калашник, който експеринс успява да запази. А пък BTF ще си купи тази MP9, отново тук агресия по лонга, Глубер този път успява само да намери BTF, той ще бъде елиминиран от граната на Ласко, дупликет също на убийство, Ласко показва спрева с това оген, намира второ убийство, Глубер ще намери той също така още един кил на експерин. И до момента Ласко успява да оцелее само на две кръв, успява той да влезе там в пита, обаче тук Глубер ще репикне и ще успее да се справи с него, трето убийство за него, което поставя хек сам самичък. Едно в 3, обаче хек в тази ситуация почва да ги върти той през те спаун. Тук вече Клубър се усеща май какво се случва, поглежда той към гърба и успява да елиминира и хек. Кот кил за Клубър в тази ситуация. Сега обаче хека продължава да тагва с този скалът на мил, успя в край интак на Мар. Обаче все пак момчетата от Fate успяха да кроснат шорта, Рейвекър агресивно успява той да намери Ласко, обаче става само на 3 кръв. Сега да видим тук Шипс от Сайс тази МП9-та успява да го елимира Клубър, веднага обаче ще го рефрагне дупликет, също така ще намери Експрейн. BTF там по лонга се опитва да направи нещо, пиква с този дигл, обаче не може да конектне и стрелите. Сметка на това бък дуплика и сега ще му бихне отгоре от Асайс, ще го елимира отново. Става сам самичък хек тук, обаче той път с скаут, не с АВП. Успява той да кросне по мидъл. И се гласи явно да играе тук за нож хек. Пиква с ножа, успява поне за коли дупликейт, обаче не е достатъчно за да го довърши, така че в тази ситуация Fate успява да влязат на мап и матчпоинт тук, 15-7 резултат. Ще видим бърза игра от страна на Fate към B-бомбата, Експрес обаче с Фомаса спрева с него, един, втори, трети, четири има, четири тук успява браво на Експрейн, бърз и хубав подкил за него. Тази ситуация Double Magic обаче може да върне само едно убийство. Double Magic тук обаче не се дава безбой, намират още едно убийство, Сабара и Хек. И BTF до момента са неговите две жертви. На Шипса нещо се случи с него и той дисконекта, така че Double Magic в тази ситуация получава бил компенсиран допълнително. Така че мога да кажем, че вече е трудно да се превърна от 1 в 5 в 1 в 2. Въпросът е
на дете момичето ще успее да извади рунда, остава само 45 секунди и успява той да излезе по мидъл. Виждаме тук, че експеримент малко или много се усети какво се случва. Ласко продължава да гледа Lower Tunnel. Double Magic постепенно се промъква към прозореца на Б-бомба. Предателно моли за отзад за сайт, обаче вече се усети какво се случва. Играчите от депресията го флаша. Бентвално може би сега тук ще се пробва да пикне към тъни. Спотва ги там Double Magic. Успява да мери първото убийство на експеримент. Остава едно в едно също Ласко обаче. Успея ли тук Ласко да удържи фронта 13 секунди. Но само не ще има достатъчно време да сложи цето. Double Magic директно стикне бомбата. Ласко тук почва да го натиска. Double Magic го чува. И всичко се свежда от това едно в едно. Но Double Magic тук ще успее да клъчне на рунда. Зим много хубав колдки от негова страна. И матч ще приключи 16 на